Здравейте на всички в епизод номер 4. Мотора вече е пред колата, по-близко от всякога. Надяваме се евентуално този уикенд да влезе в коша на мотора. Но следват някои неща. Имам леки спънки, понеже за някои от нещата ми помагат хора. Не мога абсолютно всичко сам. На този мотор съм започнал така. Ето я, 4.6-цата. Сега да ви кажа какво е нужно всъщност М62, за да заработи в E34. Първо трябва да падне картера на X5-цата. Обаче умишлено не го свалям, понеже ако го сваля, все пак сме навънка и не ми се увиват тук някакви стреч фоля. Затова, след като е готов картера от М60 е свален и поизчистен, директно след като се свали този картер, слага се гарнитурата и мотора се затваря отдолу. Затова седи в изходна позиция. Ето го и другия картер от М60. Долната част е свалена, горната още малко ме мъчи, ама ще ви видя сметката и на нея. Навсякъде всичко е свалено. Малко и трябва. След прехвърлянето на картера се прехвърлят и лапите на мотора, понеже на X5 са асиметрични. Съответно на X5-цата едната е тук отпред вдясно, другата се пада примерно отзад в ляво. Или бяха наобратно, не си спомням вече. След като се прехвърлят лапите, се слагат новите тампони и двигателя ляга. Обаче, преди цялото това нещо да се случи, трябва на М62 да попрехвърлиме някоя друга част по двигателя. Връщаме се обратно на М62, след като ви казах за картера и лапите, за да легне двигателя. Ще смениме тази цялата конзола, която е от М60, понеже тук има някакви гадни газаджийски изпълнения. Но след като я смениме, трябва съответно да сменим и гарнитурката. Ето и гарнитурата. Купил съм я днеска от BMW. Беше 20 на лева. Нещо такова. След нея, докато двигателя все още е навънка, ще смениме семеринга на коляновия вал, понеже е тръгнал и ако не се смени сега, не виждам кога вече. В момента е най-удобно да се случи цялата тази процедура. След семеринга, ето тези гарнитурки трябва също да се сменят на изпускателните колектори. Нови от BMW са около 70-80 лева. Aftermarket ги има и за по 20 на 25 до 30 лева. Има най-различен ценови диапазон. Не са много скъпи, но при мен е, честно да ви кажа, дали са ОМ, дали са ОЕ, няма никакво значение. Тези неща рядко дефектират, така или иначе, че да изпуска от тук. Печели този, който дойде най-бързо, така да го кажем. Така че не си спомням вече точно каква марка ще дойдат за изпускателните колектори. А най-интересното при тях е, че дори по парт номера идват 3 еднакви и едно различно. Сега ще ви покажа. Понеже ми се ще много да не се цапам, ето ги 3 как лягат заедно. А вижте четвъртата как идва наобратно. Така че тези гарнитури и тя ги чакам и те ще бъдат сменени. Изпускателните колектори тук си седят и си чакат времето под колата, след като бъдат прехвърлени на М60. Предстои монтирането на генерацията, а тя цялата е на части наляво надясно. Всичките тези опръстенчета тук, които виждате, те ще бъдат за маслената конзола. Това е старата маслена конзола на М62. Ето ги опръстените тук. И тук има опръстени. Ние ще използваме маслената конзола от стария двигател, за да може и самите захвати и всичко да легне по-лесно в двигателя. Ето ги тези асиметрични лапи, за които ви говорих от X5-цата. Просто с тях няма да се получат нещата. Друго по колата. Оранжева оптика съм сложил отпред. И накалника вече изцяло завършена. Просто чакаме части
Тук трябва да свали виското с ключ 32, за да може да се свали целия картер, но както казах умишлено, все още не го свалям, понеже чакам гарнитурите и чакам съответно да се свали онзи картер там, който ми се заяжда нещо на стария двигател. Отпред с маркучите все още не сме мислили как ще се случи нещата, но това ще се случи след като мотора влезе в коша. Ето го и радиатора. По принцип гледам, струвам, мера. Сега как точно ще се случат нещата, не знам, но предстои да го видим. И виеса трябва да се кодира на колата. Освен и виеса, трябва да видим с инсталацията как ще се справиме. По принцип има готови китове от М60 на М62 да се премине на OBD1. Обаче, те да знам, струва ми се малко прекалено скъпо. Затова имам добри приятели, които разбират от цялата тази работа, които да ми помогнат. След като легнат лапите, почва и оборудването на мотора. Компресора на климатика, този, който е от Хикс петицата, ето го и него, няма да бъде използван. Ще използваме оригиналния, който е на М60, за да може да използваме климатичната система на E34. Обаче, моят климатик пълен с вода и може би не работи. Нов наляво надясно разпитах на тази марка, пак е на Denso и на E34. Струва около 350 лева. Не е много скъп, не е много ефтин, обаче, честно да ви кажа, предпочитам да сложа нов компресор на климатика, отколкото да хода да го рециклирам при някакви климатикаджи, дето я работи, я не, на 30 години. Затова бих предпочел да си закупя директно нов. Освен компресора на климатика, от тази страна, ето го и този алтернатор с водно охлаждане, на който аз не съм много голям фен, понеже съм имал такъв двигател и дава някакви грешки понякога. Имам капак от M62B44 без ванус, за да можем да преминем към конверсия на алтернатор обикновен. Обаче, дали това ще се случи сега или по-напред във времето, когато ще се отваря целият мотор за смяна на вериги, не знам. Времето ми напредва и колата трябва час по-скоро да запали и да заработи, затова колкото се може максимално бързо да се работи с нея. Трябва да видим тук бързите връзки и скобите, как ще застане към радиатора. Това все още не е измислено. В заключение, не си мислете, че съм се отказал от проекта. Просто всичко се случва много бавно. Голяма част от нещата, колкото мога правя сам, за някои ми помагат хора. Но всичко става бавно. С части, с проба грешка, все нещо забравяш, което ще ти спъне цялата работа. За скоростната кутия всички части са набавени, тя вече не е под въпрос. Монтирани са между другото педали на автомобила. Горна-долна помпа, трите педала, сложен педал от Хикс петицата вътре вече в колата. Ще ви го покажа в следващия епизод, тогава вече когато правим тестове. Обаче това е. Малки неща спъват каруцата и затова се случват така бавно нещата, затова има и по-рядко клипове. Просто така е с проектите. Не си мислете, че е лесно, всичко е смятане, правене. Двигател, който никога не е бил монтиран в тази кола от завода. Имам много безизвестни, които трябва да ги премахнем, затова ги гледаме двата мотора един до друг. Мериме, струваме, слагаме, наслагваме и така. Просто така се случват нещата. Супер бавно, но това е положението. До нови срещи от мене.